човек, който всички знаем, не се спира на едно място и много бързо сменя своето амплоа. Затова, работейки по изложбата ВИК, всъщност открих... това е преговора на книгата. И това е един много дълъг разказ за няколко човека, които живеят в Исландия и които се опитват да оцеляват там. Ние снимал с камерата на FUJIFILM GFX 100, така че ще видите и с какво качество е работил. Много благодарим на FUJI България за това, че подкрепи изложбата на Дим. Има хора, души, 10-20 човека, мисля, че сме, за което благодаря. Знаете ли, в ера на дигитални